Смени с карата. Това са най-хубавите модели. Се рекламира фирмата това мена. Да го намеря. Това тя е останало от войната едно време. И аз ще излизам сега, ще присъдня. Значи началото на май в Белозем мероприятието. Гледай и да не го знам. Абе, къде е лазера, бе? Къде е лазера? А да видя как летите сятка. Много сложно. Баш мен ли ма хвана тук? Най-дебелия на масата на скарата. Срамота. Пак ще му отплюят пичовите. Да. Коръм живе. Самолет каца, коръм живе. Иван Бикеров каца да бъдеш. Его едва. Не бе, това е здраво звук, бе. Хайде, Иван каца. Това има такъв звука на самолета. Тракторче. Ами не. Хайде, бе. Много стремежно станало, бе, Степчо. Това ви ние къде ще? Това не бяга оттам. Захатници, махатници. По-далече като хората и на асфалта. Ще умери с някой бабун, аз така. Карай да си направя друг самиго на асфалта. Само ще четка една цигари имаш. Шинкин. Кой брончик така? Него? Това не си един преподавател за битве. Ай, за такова. Тя да честно толкова. Избягаха с край. Така бяха да сладят Тодоровците. Ак, ще имам си работа. Той не е 4 такова това нещо. Няма много налягане. Знаеш как да иска? Добре. Кой е това? Всичките цигания там. Само лек. А, ще качва, бе, той го надува късно. Аз им казах само ако ми платят. Защото не правя. Бета не ми е приятел за това. Помощ от публиката? Не. Ще да мина само кабелото, ще да държи. Няма страшно. Има ли гориво? Има, бе. Стефане. Ток има ли? Не, сега е. Това да е на студено запали веднага, бе. Той сега е стигнал мотора. Сега хубаво пръсно. Така как ме е пръсно? Запалят. Готов е. А, не на максимал, да? Не ще, иска само на максимал, да. Айде, бе. Няма църква зад малко. Аз? Дай тока, човек, дай тока. Няма тока, бе. Тук съм дал. Още го на средна газ, не ще ли бъде? Напши малко да го бъдеш. Камъника ста малко, бе. Вичка малко за камън, бе. А баба? Секунди. Дай обратна стъпка.